Но... Да, съм да къде значи, първо не съм казала, че имам iPhone 5. Чакай. Второ, чакай. Второ, не съм казала, че имам оригинални китси. И... Да, и куката. В смисъл, кетовете са от продавалника. Ама... iPhone... Как ще има iPhone 5? Продавалник. Кажи, говорите си. Няма да каза, коментите са. Значи, телефон е Android. Смартфон, Android. Не знам какви индианци са, просто да го разбере, че това е смартфон, Android, не iPhone 5, what the fuck is that shit. И ко? Ай, сега да не се валя кейсовете, които са оригинални помади. Тя има оригинални конверски, които са в България. Зато съм с оригинален Джордан. Ай да не покажем къде други оригинални работи. Не са правим някакви богати. Просто нашите не са налишили от нищо. Не кажа, тук някакъв бедни, че солото си интересен, тук ще пакет си имаш, кой знае с такива джапанки за футбол, и с някакъв Nokia с фенерче. Ай, моля се, покажи какви работи имаш ти. Качи ме си вкам, не че си снимали нещо телефон, да ги покажем. Да, просто ми казали, че са някакви оригинални, че имам iPhone 5, добре ли си въобще? Аз не знам, ти явно и тук не си... Как ще посветихме клип? Скъш ще урдя час в там при някой психолог. Не знам. Вземе да учиш. Ти може да се от продавалника, ама толкова път не можеш да си позволиш по смъртен тъй, че... И са Найк. Са Найк, Майк. Хайде, бит бърда.